Здравейте на всички зрители! Сега ще ви покажа един страхотен микрофон, unboxing кратко видео, а именно това е Yeti Pro от Blue Mics. В това кратко видео ще ви покажа какво всъщност получавате в комплекта, как изглежда микрофонът и ще ви разкажа основните му режими на работа и технически характеристики. Това е кутията, в която ще го получите, съвсем обикновена, трябва да я отлепите. Трудничко малко се отваря. Но като цяло Yeti Pro е доста висок клас студиен микрофон, с който можете да записвате аудио с качество до 24 бита, 192 кГц. Режимите му са няколко. Първият е кардоид, който записва звука директно от предната част на микрофона. За подкасти, voice-over и запис на музика. Входовете сега ще ви кажа. Има аналогов, XLR конектор и USB. Ето го и самият микрофон. Следващият режим е стерео, например за записване на акустична китара, пиано, ако сте музикален изпълнител или дует или оркестър. Третият режим е omnidirectional, много, много посочен, при който звукът се записва 360 градуса за срещи между хора или при подкаст с повече участници. Имате възможност за мониторинг без забавяне от слушалки, които се включват отдолу, сега ще ви покажа. Има отделен бутон за прецизно регулиране на звука. Ето го тук. Gain. Входовете ви казах аналогов, XLR конектор и USB за 24 битов 192 кГц запис аудио. Бутон за ниво на звука, за заглушаване и още някои глезотийки. Включена и поставка за микрофона на бюро, може да се монтира на стойка за обикновен микрофон. И последно 550 грама е неговото тегло.